Здравейте, мили мои, добре дошли в поредното епизодче от поредичката на The Last Farm. Преди да започна, искам обаче много да благодаря на разработчиците на тази игришка, които са Midnight Games, които, ако се чуете какви други игри сме играли от тях, прямо Parking Tycoon Business Simulator, Shark Siege, също сте виждали в този канал, Hotel Business Simulator и Real Estate Simulator и много други, между другото, но това са едни основните игри, които сме имали тук в канала, така че много им благодаря, че ни дадаха шанса да видим играта и на мен ми дадаха шанса да поиграя играта преди нейният релиз, който всъщност може би е днес на 24 октомври. Така че, мили мои, ако имате вече желание по-нататък вие да си закупите играта, посетете Steam, идете и си направете удоволствие да играете. Така, какво направих аз обаче? Понеже имам притеснение, че останем без гориво, трябваше да видя как да си направим гориво. За да си направим гориво, трябва да открием блупринта за машина, която прави биогориво. И още много други машини разбрах, че трябва да правиме. И честно казвам, това е много неща има за правенете първа. Така че ето има Fertilizer Machine. Тая машина е една от един блупринт, който намерихме по-рано. А сега, може би, по някакъв начин, трябва да отия и да намеря това, което мен най-много ме интересува, именно да си направим гориво. Преди това обаче, разбира се, ще започна тук да си оправя с малко нещата с посевите, защото доста изоставам. А не само, че изоставам, ами и те, брате, трябва много успешно тук да измъкна всички плевели. Така, я да ви да само какво имаме тук. Имаме лук, който аз ще си посадя. Тук имаме зелка, която също ще посадиме. Има ли тук някъде едни фърлени? Трябва да имам още нещо метнат тук. Така, още една зелка. Чувам зомби, братле. Зомби. Това какво е? Това е фертилайзера. А фертилайзера как го правим, брате? Ще направо ще сте силно изненадани. Леле, брат, къде е зомбито? На вратата ми. Добре, дайте да вземе да си убера аз набързо тук плевелите. Така, след което трябва да взема да си побеща фертилайзер. Аз имам в мен. Добре, дай да влезна и тук. А тук имам, тук има още лук. Изтървал съм го. Така. Какво имаме тук? Тиква, която ще посадим и домати, които също ще посадим. Така, може би за да направим нещата малко по-бързи, ще дойда тук при водата и ще взема и ще полея там, където съм посял някакви неща, за да може да... Аха, трябва да... Добре, трябва да задържа. Лошото в случая е, че две такива ни изразходват всичката вода. Другия проблем, който имам обаче е с горилото. Пише ли ми колко горило имам я? Малко е, дори да ми право се чуя дали да не скокнеме, но преди това, каквото и да направя, трябва да... Аз имам моркови тук, чай да ги посадим тези моркови, бе. Да не ми вземат място. Супер! Добре, каквото и да направя, аз трябва да си взема една брадва, където и да реша да ходя. Едно малко брадва, с него спя. Имам и още и краставици, имам скики. Аз имам много неща, бе. Супер, това мога ли да го махна? Добре. Ами искам, не искам аз. Имам ли камъни? А пръчки имам ли? Нищо нямам. Добре, дайте да излезем малко навън. След което ще дойда и ще видя на картата някакво място тук, така я да видим. Тук има някакви въпросителни. Може би трябва да дойда тук, което е супер далече, братле. Значи трябва да си взема и храна задължително. Макар че не ми се иска толкова дълго да оставям базата. Тук имам дъски. Не ми се иска да оставам базата, братле, толкова дълго без мен. Защото не знам какво ще стане. Blueprints. Вие тук под камерата не виждате тези неща. Да, взема малко храна. Да имам за всеки случай. Какво да си взема, бе?
А не мога ли само два домата да си взема? Що трябва да взимам всичко. Да, една краставица и два морков. Тръгвам с морков в ръка, братле. А това мога да го остава, като не ми трябва. А, така. Добре. И те си ги прехвърляме тук при себе, при мен. А мога ли да хапна нещо? Примерно, при да тръгна. Добре, стига толкова съм ял. Или айде, то се тая. Аз ще я взема с мен. Добре, изчезваме. Изчезваме, че времето напредва. А аз имам да тичам много. Много, много ми е важно да намерим машината за правенето на гориво. Която изглежда много странно. Ама... не по-странно от машината за фертилайзър. Който ще го правим, ще разберете как като му дойде времето. Така ще потичаме. Там е удивителна. Нямам никаква представа, братле. Дано да успеем да се върнем преди да се стъмни. Трябва да отида да взема и прасето от предния път. Защото го оставихме там това прасе. Сигурно се надявам да ми стигне горилото. Лошо нещо, което аз направих още в началото на започването да игра тази игра, беше, че че изхарчах доста от горилото за колата, просто за да обикаляме и така, а не за да ми свърши някаква работа всъщност. Ей, тук трябва да дойдем. Така че имайте го пред, когато започнете вие да играете играта, че наистина трябва да имате много така. Не, тук само да не ме забележи зомбито. Аз сега забелязвам, че всъщност аз нямам оръжие срещу зомбито. А мога ли да си изкарам това? И да си направя... Stone Spear. Три пръчки и един камък. Добре, давай. Защото как така без оръжие, бе? Три пръчки и един камък. Тук е някъде камък. Даже ще взема още един, ако трябва. За всеки случай. Добре, дайте да си краснеме копия, защото аз както съм тръгнал така без никакво оръжие, братле, тук сред нищото. Така. Крафт. И това си го... си го прибирам и стръгвам. Давайте, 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 че трябва да ходим тук в някакви... О, аз съм тук надясно. Насам съм. Добре, че имаме... Това се опитам. Може ли да не ме гледа? Ако трябва, ще го убия, какво? Ай, така ще заобиколим. Защото то реално... Добре. В правилната посока съм. Ние тук бяхме, намерихме някакъв блупърнет, ако не се лъжа. Сега трябва да отиваме малко... малко по-далеч. Е, там има някакви зомбита. Добре, ето тук през хълма напред. Тичи. Тичи, бетле. Че е страшно. Това е нещо съвсем ново, вътре. Тук ще тичам така. То реално... аз си мисля, че това виждам. А това тук е съвсем ново. Това тук не сме били изобщо. Леле, вътре, много е толкова на яка тая игра. Сега трябва да влеземе тук вътре. И да видим тази въпросителна, какво ще ми даде. Разбира се, колкото по-далечето им от зомбитата, толкова по-добре. Но тук не е къде да няма зомбита. И тук има зомбита, братле. Въпросът е да дойдат едно по едно. Тук има три зомбита вътре. Тук трябва да намерим нещо. Блупринт! Не! Не, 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 излиз, излиз, излиз.
Добре. Поне имаме бандажки. Това не е... Чакай, че не мога да се движа, леле, викам край. Количка. А та кола... А то защо не мога да го взема? Плантър. Имаме по-голям плантър. Това е супер. А тук имаме и вода. Обратле, нямам никакво място. Мога да използвам тук тази бандажка. И мога да използвам... Чай да се затворя тук. Леле, колко много неща. Чай да се затворя тук. Няма да е лошо тук. Що не мога да го слотвам? Що не мога? Ще си крафтна. Две бандажки. Даже тук ще си ги слоя при мене. Това ще го махна, че не ми трябва. И си я прибирам. А, и даже тук ако намеря и къде да спа. Виж, тук има такова... Това ще ми вземе всичкото място. А това защо съм го взел, братле? Това... Както е. Тази зелка ще е хапна да си освободи ръцете. Ето водичка, още една. Супер, дайте да разгледаме тук какво има всъщност. Ооо, още манджа. Никак не ми стига мястото. А не мога ли да си направя още една такова? Тука. Морков. Още една консерва. Супер. Още една консерва. Моля те, земя. Отървам се от желязото, ева. Те взимаме. Добре. Добре. Тук мястото е супер. Така, следващата ни дестинация обаче, която мога да постима, ето тая. Въпросът е, че тук не мога... В правилната посока ли съм? Да. Добре, давайте. Е, там отсреща. Леле, много искам машината за такова. Аз от това, от тези работи не мога да взимам нищо. Добре, от тези нищо. Ето прасе. Супер сме. А къде ме е копието? What? Не ми казвай, че ми се щупи копието, елате. Как такава? Здравей, прасе. Чакай тогава. Не, фърли го това. Инспект. Крафт. Е, стига ли? Какво да хвърля се? Аз не искам да хвърлям нищо, бе, братле. Нищо не искам да хвърлям, бе. Ще хвърля тая краставица. Къде отиде тази краставица? А мога ли сега да я изям? Примерно. Добре, аз ще изям всичката храна преди да съм намерил каквото и да било. Трябва да намерим и някаква касета, която да дадем на то в магазина, за да може и при него да направим нещо. Да може да пазаруваме от него. За това мен, което ме интересува. Аз може да взея този блупринт без да ме видят зомбитата, ама нещо си бъгна. Но е много важно тук да влезна и да видя. Щом ма въпросителна, може би има и друг блупринт. Интересно е, че тук... Аха, може да влеземе, добре. Уу! Видяха ме, бате. Един може. Количка. Дай да изпием тако. Тя връща и малко от живота. Чай да не ме видят тук. Тук има блупринт. Ето го. Iron Shovel. Гориво, бате. О, yes! И това ще го взема. О, тук ударихме направо джакпот. Това не мога да го взема, не ми и трябва. Добре. Има ли нещо тук наблизо, което още да посетиме? Ей, тук. Изчезвам. Тук нещо друго. Добре, много ми е важно да не ме видят зомбите тук. Мога ли да прескоча? От тук, примерно. Не мога. От тук? Не мога. Добре. Както и да е. Тук директно си тръгвам, брат. Ей така.
по-далеч от зомбито. И тук нагоре и вляво. Бате на вража ги съсипаме, но ме кефи тая игра, ти от ли си? Но трябва да, след малко трябва да тръгна наобратно, защото съвсем скоро имам вероятност да се стъмни. Аз не искам да ходя в тъмното с факла. Въпреки, че имам факла. Оп, насам съм. Добре. Трябва да се приберем. Имаме горило, това означава, че нататък вече мога да излизаме с кола. Оу, там някъде. Ей, това никак не е добре, тъй колкото повече къщи има, толкова повече зомбита. Ето тук тая тича. Я да видя само. Леле, в някой от къщите елате. Тук има още едно прасе. А те прасете и кокошки мога да ги използваме за месо. Но трябва да си направим огън. Евентуално и после да ги печем. Не знам, може би ще направим някакво барбекю. И ще хапнем свински пържоли. Ето тук има кокошка. Оп. Ей, в една къща трябва да отида. Ах, това тук е много бърза, бате. Уши, тук ще ме видят. Но забелязвам, че се стъмня. Стъмнява. И аз не съм сейфо. Чайте да сейфо. Преди да ми изяде някое зомби. Хубаво е да. Сейфо е хубаво нещо. Сейфа внася спокойствие. Добре, тая мога да е заобиколена от тук. Не е хубаво да скачам, защото това пък ми взима от стамината. А, не. Още натам сме. И то доста натам, ратле. Тоест аз трябва да мина през града. Оше, братле. Тук мога да бъде забелязан от хиляди зомбита. Той е някакъв бавен. Аз мога да мина от тук. Я да влезна тук. Fertilizer. Какво е това? Това е нещо, което не мога да взема. Но пък ако намеря още една туба с бензин, изобщо няма се разсърда. Мога ли да влезна? Леле, то не ме видя. И аз от тук не мога да влезна. Мога ли от тук така? Затваря. О, добре. Ставай. Дай да разгледаме тук. Туалетна хартия не ми трябва. Много ме е напрегнато, братле. Тук виждам кола. Която не мога да взема. Не мога ли си крафтна още една турба, бе? По-голяма раница. Тук няма нищо. А, тук мога ли да спа? Ще има ли някъде такова матрак? Добре, как му е цяла... Интеракт, с какво да интеракт? Аз вратата да отворя. Е, как му е цяла къща да няма един матрак да легна, бе? То сега ще се стъмни. Тъжно. Доста тъжно, момчета. Няма ли страничен изход? Не мога да излезна от тук. Мога. Леле, стъмне се, бате. Аз съм... О, чакай, то тук има нещо. О, да, в тази къща има нещо. Влизам директно. Cadence killed us, we let in people who brought us dead. They knew they were infected, but still begged for shelter. Forgive me for not being able to protect you from those monsters, God. I had to kill you with my own hands. Много тъжно, бате. God has abandoned the earth. Тук са пуснали... What? Аз мога влезна тук. Тук са пуснали някакви хора, които са били инфектирани и после са убили цялото семейство. А тук има ли къде да спа? Мога да спа на дивана? Не мога. Но имам усещане, че трябва да отидем някъде да си легнем. А тук тая врата. Леле, помислих за момент, че я цъкнаме тоя факел. Чай, затвори. Стигаме, моля се, дай ми да легна тук някъде, бе.
Аз дори не искам да питам кой е тоя. О, ес! Затвори! Затвори! Чакай малко, са хвърли го това нещо. Чакай. Кое да хвърля, братле? Кое да хвърля? Хвърли го това. Medium backpack. А как да си я сложа на гърбата? Е от тук така. О, супер! И това мога да го махна, нали? Да! О, ес! Добре, т.е. имаме една по-голяма мешка, де цивик. И това ще си го взема обратно. И това ще си го взема обратно. Окей, супер. И имаме по-голяма раница. Проблема е, обаче, че то от тука... А, мога да спа. А къв ми е шанса то да не се събуди? Мога ли да легна да спа, докато то спи? Да пробваме ли? Ти го бати зомбито да не ме чуе. Че спа тука. Супер. Добре, спиме с зомби в стаята. Просто няма проблем. Така. Проблем е, може би, че не мога да излезна от тук. Тихо, ти си стой там. Спи си. Изобщо ли искам да знам. Въпросът е, че тук... Ей, там трябва да отида. Тоест от тук през гаража изчезвам. На къде съм? На там съм. Тръгвам си. Ще тичам, братле. Пако видя зомби, тичам. А реално и тук трябва да дойда в тази къща. Значи, като не виждам нищо, ми е по-приятно да ви кажа честно. А тук тази къща е много... Направо влизам с злом. Нищо не виждам. Не виждам. О, блупринт, обаче блупринта го видях този път. Iron Spear. Аз мога ли да си ги крафтам от това, бе? Я да видим само. Нищо не виждам. Честно казано. Така, Stone Spear, Campfire, бандашки, блупринт 7 от 7. When you pick up on a blueprint, it's immediately activated in the workbench. Аха, тук не мога правя. Тук мога правя основните неща. Добре, пикваме. Въпросът е, че е супер тъмно и аз нищо не виждам. Добре, какво се случва сега тук нататък? Тук има къща, тук има някакво нещо, което не знаем какво е. Другият вариант е от тук позже да не губя време, защото много се отдалечих. Но мога да тръгна насам. Това каква посока е? Натам. Ме тук как да разгледам? Искам да разгледам тази къща. Да видя дали няма нещо. Фертилайзер и колкото искаш. Вафличка. Ще я взема. Даже може и да е хапна тази вафла. Та тъмницелата е... Вода, моркови, world is over. Нищо не е свършило, докато аз съм тук. Тук няма нищо. Не знам какви са тези капачки, братле. Но няма ли да съмне вече? Виж тук музика телят по покрива. Братле, много е тъмно, аз нищо не виждам. Но не мога и да спа повече. И ако тръгна в тази тъмница да ходя до където е било, ам тръгвам. Ако видя зомби, те зомбитата спът. Те не са като мене луди, тук в тази тъмница, те мате в тази тъмница, зомбитата ги е страх да дойдат. Само аз съм сам. Ужас. Не знам по кое време ще гледате това видео, но ако е през деня, със сигурност няма да виждате нищо. Ха! Чай си почина малко. Харесва ми, че факела свършва доста бавно и няма да ни остави на тъмно.
доста добри, доста неща успяхме да намерим. А, какво е това, що свети тук? What? Кой е тук, бе? Уоу, уоу, уоу. Това е някакво... Кой е това, бе? Ало? Аз съм! Мога ли да ми отвориш? Откъде да прескоча, бе? То как се барикадира от така? Я да го видим. От толкова мога си купя. Ало? Трейд. Братле, мога да купувам от това. Medium backpack. Аз имам 70 лева. А! Имам 70 лева, братле. Кой си купа от това? Нищо не мога да си купа. Една дъвка мога да си взема. Third blueprint. First aid kit за 1000 лева. Fuel can 1000 лева. Big backpack 5000 лева. Flashlight. Нищо не мога да си купа. Една вода 100 лева. Една вода не мога да си купа. Много скъп продаж, колега. Добре, както и да е. What? Какво става тук? А те какви са? I saw you're looking for work. Could you help me? I lost my husband in the early days of the chaos. Та си загубила мъжа. Не мога да го намери. In the prison where I worked, I had a photo of him. This photo, it's the only thing I have left of him. If you can find it, it would mean more. If you decide to go there, please be very careful. It's very dangerous. Само в някакъв затвор няма да хода. Така тък му стана ден. Мисля да си отида, да си хора. Мате, не знам ли да хода, на къде вече да тръгвам, не знам. Вижте, те тук имат някакви автоматични оръжия срещу зомбитата, което е окей, защото хората тук са си направили крепост. Аз съм с... с нищо. Но предлагам да отидем... Предлагам да дойдем и тука. Тук няма нищо, което може би ще ни свърши работа, макар че от тук, тук, аз от тук, ако мина, после се върна, майко, аз съм на другия край на картата. То реално се движиме достатъчно бързо, но много искам блупринта за... Макар че сега имаме вече някакво гориво, още една туба бензин, т.е. с нея може доста така да обиколим. Сега ще видим какъв е тук блупринта, взимаме го и се прибираме. Това... Само да не взема да прибера едно зомби. Леле, ще ме види това. Ой, то ще ме види, тръгвам си. Ей, е там трябва да влезна. Е, точно там усреща трябва да влезна, бъд. Attention. Какво искат тия, бе? Е, какво искат да им занеса? Бате, военните сега ли намериха да дойдат? Аз къде знам какво трябва да им занеса? Аз тук е... Аз съм на друге... Ама аз не съм вкъщи! Минайте по-късно! Но тук скачам през този прозорец. Скачам директно вътре. Леле, бате, тук колко неща има. Леле, тук трябва да дойме с колата, трябва да съберем всичко. О, блупринт! Плантер! Добре. Както и да е. И това ще ни свърши работа. Газол. А тук това какво е? А някой тук спи. А това какво е? Братле, това е касетата на торето, я търсихме. О, ес! Това означава, че мога да търгуваме с него някакви неща. Добре, време е да си ходим. Аз, макар че и тука ми си идва, братле. Макар че и тука ми си идва, защото е близко. А пък тука виж колко е. Аз живея тук. Нали, в смисъл, да почти съм си до вкъщи. Ами добре, тръгвам си. Да. А, прасе. А, оу, тук ще излезна, добре.
Я да видя само. Леле. Под права линия, не знам. Значи тук има толкова много неща, толкова много къщи, но не ме интересува. Аз трябва да се прибера. А, картоф. Виж, този картоф мога взема. Потато. Айде. Я да видя. Ох, мамо. О, ужас. А то лошото е част, не знам, военните всеки път искат нещо. Тук е колко неща има за разглеждане. Военните всеки път искат нещо различно, аз откъде я знам какво трябва да им занеса този път. Ама се прибирам, стига толкова. Даже мога да пия една вода. А така. Директно съм се прибрал. Find cassette in the hypermarket, give it to the... Нали взехме тази касета? Нали я взехме? Къде е касетата? Аз що си мислиш, че я взех? Да май я взеха, ама. Със сигурност съм я взел. Ама къде е? Нямам представа. А тук къде сме реално? Това тук не сме били. То там, там е другото, другата въпросителна ми ще влезна, братле. Така и така съм тръгнал топ епизода, стана само намиране на блупринти. А това какво е? Кои са тези капачки? А това са всъщност парите! О, ясно. Добре, значи пазаруваме с капачки. То контейнер. Какво има тук? А виж, той е спал тук и се затваря и спи вътре в контейнера. И аз така бих направил, честно казано. Леле. Не, не, тук така и така съм дошъл, трябва да дойда. Дай да ще видя какво има в този контейнер. Има една вода. Ще я взема. На къде съм? Там отсреща в една къща. А, давай. То контейнер тук. Мале, много фертилайзер, много нещо. И ще кажеш, че съм в някаква игра за фермер. Аз забравям, че съм фермер тук в тази игра. От толкова лого обиколки и зомбите. Забравям, че всъщност съм фермер. Оп, тук има зомби. Тук вътре ли трябва да влезна? Да. Не. Ей, там някъде. Леле, колко ресурси, колко дървета, колко желязо. Къде съм, бе? А тук вътре. Ай, така мога ли да мина? О, там ме видя. О, тук е... А, това е някакво детенце. Добре. Ужас. Убивам деца. Ето го блупринта. Iron X. Чакай, чакай. Шит. А къде ми е къщето? Газ, тръгвам си, тръгвам си, тръгвам си. Е, не искам нищо общо да имам. А тук е някакво... О, шит, братле. А тук вътре е възможно да има много работи. Sigma System. А не, там е някакъв военен. Медкит! Изяж го този картоф, моля ти си. Защото това е много важно. О, шит. Не, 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 не. А, не. А, не! Тръгвам си. А, не, не, не.
Чай да ама то аз съм на тази, виждам на малката карта долу на къде трябва да хода. А тук има даже танк. А мога ли го взема този танк? Брате, аз ако взема този танк, друг... Леле, тук има много военни. Аз този танк го взема. А мога ли да го разбия този танк? Дай да го взема този танк, моля ти си. Да, си качи да тръгвам. Танк, тръгвай напред. Моля ти си. Леле. Са това зомби. Тръгва на там. Окей. Аз тръгвам покрай зомбито. Братле. Искам се прибера вече. Искам да видя какво е станало вкъщи. Нямаме два дена скитосвам. Но играта е... Право е супер, бате. Това там какво е? Не знам. Искам се прибера. О, тук има зомби. Леко така ще го... Леле, аз съм тука баш. Баш където не трябва. Яви, откъде минаваме? А чакай, аз съм е нататък. Окей, добре. Тук е окей. Тук сме сейф зона. Силно се надявам. Че съм достатъчно далече от... Намерихме много неща. Шит. Та ще ми види. Та ме видяват. Ай си ходим. Оле, там защото не искам да знам. Аха, вече се ориентирах къде сме. Добре. Дет си вика, почти сме си до вкъщи. Мале момчета, 37 минути обиколка тук. Но намерихме много важни неща. И сега трябва да се прибера да видя за кое какви ресурси ми трябват. Не, леле как се изплаши, се заклещих. А те какво искат? Мале, чай, че тези военни телата тук, ако долу да ме разстрелят... Аз съм Скопие. Какво трябва да им занеса? Аз не знам. Аз не знам какво трябва да им занеса. Десет картофа ли какво? Аз нямам. Леле, помислих, че някой ми е разбил вратата, макар защото това няма как да стане, защото тя е бронирана. О, супер. А какво трябва да им занеса, бе? Какво да им занеса? 8 картофа. Те не казаха, виж домати имам, погледни тук. Мале, всичко цъфнал. Чай да ти, аз не знам какво да им занеса. Имам само 8 домата, 8 картофа. Нещо друго ли искат ли? Само картофи ли ядат? Нямам представа. Я вземете тези картофи. Какво искате, бе? Ай, че зомбито идва, бе. Нямам представа. Вие не казвате, аз къде я знам. Аз тук къде я знам какво искате. Аз знам, че си тръгвам. Идвам тук, защото имам достатъчно работа за вършене. Аз занимавам тук с някакви войни. Така, так, так. Така, давайте момчета да видим какво мога да си направим. Така, имаме желязна брадва. Имам желязна лопата, желязно копие, фертилайзер машин, която е готина, но в случая ние не мога да се направим все още. Той не ми и трябва, може би.
Но не знаете ли какво искам да си направя? Искам да си направя още един съндък. Metal Crate 6. Чакай сега. Добре. Искам да си направя. Трябва ми желязо. Имам ли някъде желязо тук, което да... А, ето. От тук. От тук ще вземем желязо, да си направим още една, още един съндък железен, за да мога в него да събирам продукцията. А ще ми стигнат ли? А, пет. Греда. Мисля, че тук е отвън. Ама аз отвън къде не искам да ги разбивам, защото... Макар, че то това... Да, не искам да ги разбивам тези неща. Защото те до някъде пазят от зомбите. Тоест аз няма какво друго да разбия метално, тъй ли? Ми се направя тогава дървена, бе. Дървена, нали, имам дърво, имам колкото искам. Wooden crate и едно въже. Въже мога да се направя веднага. Инвентори фул. Не. Какво да фърля? Така, едно въже. И... Не тук. И тук ми трябва едно... Вот така. Вот, право ще превърта с това нещо. Супер. Да, тази туба, защото ще ми трябва. И служи тук. А тези двете ще ги махнеме и ще ги сложим и тук. Настрани, защото и без това не ми трябва за то, на този етап. И то май на никой етап няма да ми трябва. И сега сега трябва да вземе да оберем тук всичко. И! Бате, измъкна... картофите ми заминах. Това, доматите ми заминах. Кажи честно. Стига, братле, заминаха ми. Чай да съдя поне тези картофи. Доматите заминах. А, ето домати. Лук. А това какво е? А, тикви. Чакай, че аз като не ги взимам и ги губя. Виж сега, военните като не казаха какво искат, аз откъде я знам какво искат. А, тук... Аха, ето го моркова, бъдат. Колект. Супер. Чудесно. Тук е краставици, моркови и тук трябва да поседя още моркови и краставици, защото имам. Супер. И тук мога още. Мадле, бате, аз не мога да те много бързо става, бе.
Така. Супер сме. Добре. Колко? 45 минути. Не. Вземи го, бе. А мога ли те да ги разбия? Не мога. Окей. Ами мисля, че сме супер. А, къде ми е кофта? Имах една кофа аз в себе си. Носех. Някъде. Тя да напълня вода. Да си болея зарзавата. Военните не ги знам какво искат. То не ми пише. Ако искат 10 картофа, 12 като предния път. Госпожице, вие тук на брега на езерото, какво правите? Интересува ли ме? Или не ме интересува, не се тръгвам. Ако искат картофи, аз можеше да взема. Нямам представа. Оу, шит. Така, хубавото е, че тази почва си стои такава полята. Да, което ускорява растежа. Лошото е, че нямаме картофи. Имам 8 картофа. А, фертилайзър, че бе. Последно. Добре, чакай малко се. Не! Скъсах картофа. Това ще е готово след 5 минути. Въпросът е, че аз не знам военните дали ще изчакат. Но виждам, че ще умра от глад. Или от жажда, едно от двете. Ох, много искам да отида да им дам тази храна, това, да, ама не знам каква храна искат всъщност, защото те не ми казват. И сега ще поудя, че да ме убият. Чай да сейфам. Чай да сейфам преди да са дошли. И приключваме епизода, защото стана много дълъг. Леле, майко. Я дай това. Колко камъка? Campfire 10 камък. А те ги няма? А да бе, ама не да ги няма. Тук са. Не, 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 не. Не, не, стига, стига, стига. Мъртле, ти лут ли си? Леле, изкарах се къл. Така. Мирамо, това ще бъде шо за това видео. Ако ви харесва, наследете лайк, оставете коментар, не забравяйте се поредите за канал, ако искате да разберете какво ще случи тук нататък с тази игра, защото те първа ще има какво да се случва и те първа ще има къде да обикаляме да правим някакви неща, но на мен играта много ми харесва. Ще развиеме, ще поиграеме, определено правиме поредичка, така че бъдете тук за да гледате. Бъдете здрави, бъдете отговорни, бъдете добри и ще се видим в следващото видео на The Last Farmer. Чао!